Здравейте хора, аз съм Серджо. По-скоро името ми е истинското име е Сервет. Живея в Дупница. И сега ще се обадим на човекът, който бях се обадил в друг клик, то не стана. Здрасти. Здрасти. Искаш ли да се запознаем? Айде. Аз съм Серет. Аз съм Анги. Анги? Да. Как да ти викам? Както искаш. Ще помисля. Това ще е друго. Добре? Окей. Ще затваряш ли какво? Не знам що. Просто така. Ерик мутне. Тук си сложил снимка на Барселона. ФЦБ. Чакай, какво викаш, че не те чувам? Сложил си снимка на Вибера. ФЦБ Барселона, нали? Да. Която ти отивам. Доста. Добре, ще затварям Що по-късно. ти на Барселона ли си фен? Да. И аз. Кой най-много харесваш? Меси? И аз. Също и Неймар и Суарес. Само тях и Меси. И аз ги харесвам. Работите с обаци. Кой бе? Реал Мадрид. Роналдо е добър. Те какво се радва, че са били? Какво се радва, че са били Барселона 2-1, като Барселона ги би без Меси 4-0, нали? Да. Реал Мадрид играха и с тримата си нападатели, така че ние сме Барселона са най-добри. Първо място. Целия свят. Ти на Самира ли ти Братов чет? Ти откъде знаеш? Да. Защото тя от нашия клас. Тя каза ли? Каза ли ви? На всички ви? Ами не, просто така чувам, нали сме в една, има ни в едни групи и те такова, и нашия клас говорят. Добре. Защото мисля той, че е казва. Добре. А ти четвърти ли си? Какво? Кой клас си? Четвърти ли си? Да, а ти? И аз. Аха. Добре. Ай ще затварям. И аз, айде. Чао. Бай. Чао. Bye, friends. И приятели, това беше първото клипче, което на Вибър. Това ще бъде първото. Значи първи знак, който това е жертвата. 5 Румън. Абе дай снимка. Ангел. В момента. Така, Ангел 5. Барселона. Знак ви давам бе.